Здравейте, аз съм Владислава от Ателие Марабу. Искам да благодаря на всички, които ни подкрепиха в нашата първа благотворителна инициатива, а именно Денят на отворени врати в Ателие Марабу, където всички заедно се събрахме да изработим бижута с благотворителна цел. Нашето училище за дизайн и изработка на бижута избра да подкрепи инициативата на Международния дамски клуб в София и да предложим бижута за продажба с благотворителна цел на ежегодния коледен базар, организиран от тях.